The Voice. The Voice. Backstage. Приятели, аз съм Мари Никол, вие гледате телевизия The Voice. Днес сме на премиерата на Клетвата, уеб-сериала, чието виновници са ето тези двама хубавци тук до мен. Здравейте! Първо много се радвам. Искам да ви поздравя за поредния успешен реализиран проект. И сега искам да ми разкажете малко повече защо реално сме днес тук. Първо, изключително много искаме да ви благодарим, че ни уважихте, че приехте нашата покана и сте тук да се насладим на нашия хорър проект Клетвата. Знам, че ти не харесваш май много страшни неща, но въпреки това си тук, което означава супер много за нас. Мога да те подкрепя, аз също не харесвам хорър неща, но е много по-различно, когато играеш и правиш такива активации, хорърът е още по-голям. Със сигурност, когато си част от него, не трябва да стоиш и да го гледаш и да те е страх, защото аз реално заради това не харесвам хорър. Хорър филми и сериали. Страхът ми идва малко в повече. Добре, разкажете ми малко за снимачния процес. Това сигурно беше най-тежкият ни снимачен процес, който сме преживявали някога. Говориме за над 15-часови снимки в планината, на вятъра, на студа, на дъжда. Тъмното, на влажното беше... По цял ден, по цяла нощ, буквално се прибираме, спим 2 часа, връщаме се и пак отново 15 часа. В един момент ми се размиваше кое е реалност, кое не е. И всичките герои, изведнъж като убием някой, той изчезва, защото няма повече сцени и просто всичко беше много реално. И само булката, като застана някъде до тебе, наистина те побиват тръпки такова и искаш да избягаш и си даваш сметка, че ако наистина това се случи в реалния живот, сигурно си паднал на място. Дори не можеш да изпищиш да, в един момент. Да, аз лично в страшен филм, ако съм в истинския живот, сигурно няма да съм от оцелелите финално. И аз така си мисля. Към средата може да го докарам. Да. Да ви кажа, че сте много стилни, много сте готини, много добре изглеждате. Да, искам само да... До 12 да броим. Искам само да попитам, тъй като аз не можах да разбера много. В крайна сметка, по истинска история ли е клетвата или има и тук там е до измислица? Значи, клетвата всъщност наистина е по истинска история за една серийна убийца от САЩ, която е примамвала мъжете си чрез обяви във вестника, след което ги е убивала и им взимала имотите, фермите и всичко останало. Нашата история е малко по-украсена, има по-свръхестествени елементи, но в своята цялост сме заимствали точно от тази така нелека истинска история. Преди да се насладим на премиерата на сериала, аз искам да ви попитам какво могат зрителите да очакват от него и ще има ли втори сезон? Ух, това е доста тежък въпрос. Предстои да разберем, защото не знаем кой ще оцелее, кой ще погине, не се знае до края кои ще са хората. Така че надявам се, ако зрителите искат, може да има продължение, може и да няма. Което вече може да пуснем и официално по кината, не само сега в Дома на киното като премиера, ами по принцип да си тръгне с билети, кино, филм. Супер! България. Много амбициозно, пожелавам ви успех и дано да успеят да ви се сбъднат всички желания, мечти и бъдещи проекти. Сега... Аз ви предлагам да се насладим на това, което ни предстои и... Това нещо за тебе? Не, моля ти се. Наистина. Е, това е при нас. Никога не се знае. Казвам се Силвия от вестник Българска вест. Тук съм, за да се разберем за хижата. Позваних, но никой не отговори.
сряда и усетихте още от вратата. Аз... Влизай, влизай! Знам каква си. Знам коя си. Заповядай, седни да ти предложа едно кафе. Не, благодаря, вече пих. А тогава трябва да си избереш карта, щом не искаш кафе. Но не ги пипай, те са заредени с моята специална енергия. Избирай. О, не. И картите го показват. И те ми го говорят. Усещам го. И аз го виждам, прочитам го. Ти си толкова самотна. Горкичката. Stage. The Voice.